Ей, брат, виното къде? Бебчо. Бебита! Бебита или бебита? Не, ще намокриш апаратчето. Ще намокрим. Точно, дай. Добре било бе във водата. Ей, супер е, много е топличка как. Пълна газарика. Ня така гледка. Къде видях? Последно се почувствах така във Варна. Там има топла водичка, зимата. Долу на минералния басейн на Егала. Супер е, да. Ма чакай, къде видях гледка? Аз нищо не виждам. И аз не виждам град. Зад теб, зад. По-далеко от паркинга ни върна нищо. Там дето не е осветеното е тук отгоре на тераса, това е на минералния басейн външно. Къде? Ама той е по-големи, чак, нали така? Да, колкото е оттам до откъде. Брат, так му се бях вмирисал, сега се окъпим тук. Брат, добре, че си взех сапун, натъркал съм се преди да изляза. Ще ви дам по-модерни неща, ама да басейн, лачен автомобил, музика вънка. Газария.